Първият участник тази вечер. И така, това е Никифор Никифоров. И срещу него ще играе следващият участник Иван Байнов. Иван Байнов. Нека да заповядат тези двама състезатели. Благодаря ти, Астор. А между другото, Астор дава една специална възможност на победителя в днешната игра да си получи награда по избор, нали? Да. 5 възможности обаче. Ние ще... От 5 възможни награди получава това, което той си поиска. Магиосничество днес ще се случи. И така, здравейте, казвам на двамата участници. Добър вечер. Добър вечер. Откъде сте, питам първия участник? София. От София, вие? Аз съм от Горна Яховица. Горна. Така, коя година, внимайте, първият, който познае, печели играе в играта. Коя година е основана или построена първата ЖП линия? 1738. Не е това верният отговор. Кое не е верният отговор? Не е верният, не е 1000... Коя казахте вие? 738. Не е това годината. Не. Как да не е това годината? Не е това, не е верният отговор просто. Един момент. Вие знаете ли какво е това, господин Въпцал? Енциклопедия. Енциклопедия. Плюс това детска. А тази детска енциклопедия, вие знаете ли, че аз се знам наизуст? Ще прощавате вие само малко. Не мога да кажа дали я знаете наизуст. Чакайте сега. Да, не, искам само да ви цитирам. 1738. Не, моля ви да не ме прекъсвате, сега е момента да... Вижте сега, това са неща, които са написани от нашите сценаристи първата... Да ви цитирам, моля ви се, това, ето сега. Ето, ако имате една камера, да може да... Имаме повече от една камера. Знам, да виждаме, че имате повече от една камера. Сега, първообразът на влаковете били вагоните, тегани от коне, от пости, дървени релси, в мините през 16 век. През 1738 година, господине Въпцал. 738 година. В мината няма значение. В Англия за първи път били използвани железни релси. И добре, няма да ме разтепевате тук, аз съм дошъл за първи път във вашето шоу. Добре, извинявайте. Добре, сбърква. Подготвил съм се, няма да ме прекъсвате. Сбъркали сме, случва се сега, човек греши. Его, няма къде ще си хвърли човек дъвката тук във вашето. Оставете така, не се притеснете, оставете на катедрата. Залепи, моля ли да залепи? Залепете я, ние после ще отлепим, няма проблем. Сбъркали сме, извинявайте. Нов въпрос, сега ще зададем нов въпрос. Какво ми ще задаваш нов въпрос, бе? Аз като ти казвам, че нищо не знаеш. Чакайте сега, нищо не знаеш. Що ми се карате на мене? Не ти се карам. Що ми се карате точно на мене ми се карате? На тебе ще ти се карам. Нов въпрос, добре. Тебе ще не ме даваш нови въпроси. Добре, спокойно сега. Не се нервирайте. Нищо не знаеш ти. Това е. Какво значение аз дали знам? И нищо не знаеш и знаеш какво ще стане с теб? Какво ще стане сега? Ще те изтипосам още утре в този вестник Шок. Аз имам приятели там. На първа страна. Там си пише телефони. Това ми говори. Извинявайте ви тук. Добре, ще се почепим нещо сега. Аз ще се чепиш! Знам те аз тебе, ти си алкохолик, бе, тук всички целият ви екип тук сте алкохолици! И как ще сме алкохолици? Вие сте луд, господине, моля ви! Вие сте луд, господине! Вие сте луд и дори луд не може да кажете. А вие знаеш какво сте? Я кажете лъ! Няма да ти кажа лъ! Кажете лъде! Лъ! Лъ, кажете! Какво лъ? Лъ! Лъ! Кажете скакалец, кажете, айде! Няма да кажа. Кажете скакалец. Няма да кажа скакалец. Айде, кажете скакалец. Казах. Какво казахте? Скакалец. Зелен скакалец. Зелен скакалец се казва, ако нямате нищо. Айде, моля ви. Знаете, като ви стопосам на първа страница в вестник Шок и ще ви се измисля разни гадости за вас, да. Какво ще? Топа си бите, само това измисля. Че вие сте гей, ще ви ги да, и че сте че сте обатен гей. Да, че това ли нормални гейове? Има нормални, аз съм нормален гей. Моля ви, изведете го този лук. Може нашата охрана, ако може да влезе. Сега ще влезе охраната. Знаете ли колко е? С какво охрани ста охрана? Аз се махам тук. Няма да ме... Изведете го, моля ви се това. Заповядай. Ники, моля те, доведи го господина. И скъпи приятели, искам да ви представя на гости ни бе моят колега и актьор Георги Спасов. Кой Георги Спасов? Ти си, бе. Спокойно, бе. Оправи се малко. Аз съм Никифор, какво му... Стига ви, край, Жоре, край. Успокой се, край. Георги Спасов, нашият колега и актьор Георги Спасов. Специален поздрав за вас, публиката, за 1 април. Георги Спасов може да гледате в представлението на 199. Благодаря ти, Жоре.
И така, той бе наш гост, и сега ще изберем истинските двама участващи, всъщност единият вече го избрахме.